Госпожо, носите ли оръжие? Господи, не! Never. Какво направихме? Аз направих това, за което сте тук. Извинете, аз направих това, за което сте тук. Петък след обед е в банка в Фейрфилд Тауншип, Охайо, когато възрастна жена влиза и се приближава до касиерите. Но скоро ще разберат, че тя не е обикновен клиент. Жената е заснета от охранителните камери на банката, докато хвърля черна чанта към служителя, като според твърденията държи пистолет скрит в найлонова торбичка от магазин. Служителката първоначално изглежда, че не забелязва, но заподозряната за обира бързо привлича вниманието й. По-късно служителката казва на полицията, че заподозряната е поискала пари, докато е държала пистолета, според доклада за ареста. Минават няколко ужасяващи секунди, преди касиерката да отвори заключено чекмедже и да изпълни искането на жената. Но тя не спира до тук. Друг клиент излиза, докато заподозряната се насочва към втори служител и отново иска пари. Двете изглежда разговарят за момент преди служителката да вдигне ръце и бавно да отвори чекмедже, за да извади пари за жената. Служителката показва на жената парите и ги слага в чантата. Тогава, просто така, заподозряната взема плячката и си тръгва. Но полицията не изостава много. Полицаите бяха отведени до къща в Хамилтън, Охайо, след като автомобил, съвпадащ с този на заподозряната, беше открит на алеята. Заподозряната уж е свалила регистрационните табели по време на обира, но именно стикерът на бронята й доведе полицаите тук. Изпълнявайте навън с HPV. Тази табела е. Добре, момчета, какво имате за мен? Идва около къщата или нещо такова, или... Това превозно средство там ли е? Да, господине, той е на алеята и е на видно място. Осигурете периметъра. Всички ще го искат, ако тя излезе. Тя е въоръжена. Да. Две жени в задния двор. Горе тук е на ръка. Трябва да изляза тук, че едва. Ще се върна да започна война с удари. Аз съм тук. Просто стой по периферията. Само да знаеш, че сме добре. Това е така, в случай, че нещо се случи. Да сме наред. Разбираш ли какво казвам? Да. Сега виждаме този стикер със слънце на бронята, за който полицията каза, че се е появил на видеозаписи от охранителни камери, на които се вижда колата на заподозрения. Тогава, според разследващите, при проверка на описанието на автомобила е открита снимка на същата кола с стикера и регистрационните номера, регистрирана на собственик на този адрес. Нека продължим. Аз съм. Това беше Дейв. О, боже мой! Мамка му! Някой е тук? Да, госпожо, елате при мен. Здравей! Ръце, съжалявам. Той каза ръце. Моля ви, госпожо. Ела тук ран за секунда, добре? Научи ли се да потупваш? Потиш се! Ще ти кажа нещо. Не, това е достатъчно. Добре, ако ще използвам длънта си. Да. Дарклър, здрасти. Какво да правиш? Това се опитваме да разберем какво става тук, защото, госпожо, елате тук. Ен? Тя беше в къщата. И току-що излезе.
Ние ринем и касваме. Покривам. О, Боже мой. Може ли да отидете там при онези полицаи, моля ви, госпожо? Аз се летя. Ан? Вас искам, моля ви, госпожо, ако може. Тя не чува. Не чувам, Уил. Не чувам. От тук. Тук. Девър. Полицията идентифицира заподозряната, която виждате тук, като 74-годишната Ан Майърс, за която по-късно установяват, че се твърди, че е избягала с малко под $600. Госпожо, носите ли оръжие? Господи, не. Девър. Какво направихме? Девър. Да, искам да отидеш там за мен. Моля те. Благодаря ти. Много ви благодаря, госпожо. Колата ми е заключена. Няма проблем. Това е толкова тъпо. О, това е пещера. Марфи си от тук. Аз съм на линия. Нека поспим за малко, добре? Да, госпожо. Не знам. Спирам J7. J7. Все още имаш ли проблеми с компютъра? Благодаря, че се присъедини и влезе в системата. Топло е. Току-що говорих по телефона с Айс. Шестицата докладва почивка за Ван. Добре, нека изчакаме за малко, дами. Ще обясня нещо. Ще обясним тук само след минута, добре? Благодаря ви. Оценявам го. Искаме се да няма вода. Няма проблем. Ще излезем от това. Още едно напъване. Искате ли да започнете да говорите? Искате ли да започнете да говорите с нея? Изчакайте, сержант Лок. Сержантът каза. Изчакай, добре. Казва, че е отвърнал, за да ни направи сержант Вил по пътя си. Каза нещо за повет, за обиск и всичко това. Той каза... Поне можем да започнем да говорим с тях. Добре. Да, сержант. Обещавам ви, че ще обясним всичко след малко. Добре, дами, благодаря ви. Много ви благодаря. Синът ми е в гимназията Готхолд. Свършва в 3:30. Обикновенно аз го взимам. Добре. Той е достатъчно голям да ходи пеша, така че сега не ме взимай, но може да получа бакшиш. Добре. Съжалявам. Свързани си с бронята. Вие са квартирантки ли сте или сестри? Добре. Тя притежава къщата. Добре, не чувам нищо отвън. 2696 Каролина Стейт. Най-празнайте 1644. Сестрата на Ан ще разкаже по-късно на полицията, че 74-годишната жена уж е изпращала пари на мъж онлайн в предполагаема измама и че е изпратила $1000 на измамника, който според нея се е представил за американски митнически агент. Освен това, сестрата на Ан казва на полицията, че тя е взела назаем около $70,000 от нея и още една приятелка. Добре, това тази вечер не е просто самолет под душа. Кой е отговорника за това? Мер е на Сембари сега. Всички вдясно, елате тук. Благодаря ви, мер. Благодаря ви. Последната ми година в Гизбърн. Определено е добър ден за работа в градината, но както казах, дайте ни минутка. Да, имам ябодите си, просто трябва да ги засадя. Аз съдя картофи. Има твърде много пясък.
Сами една пълна сепия там. О, разбрах. Искаш ли да влезеш в колата ми? След малко ще ви попитам, госпожо, но първо искам да ви обясня какво се случва тук, добре ли е? Моята е там. Да. Ключовете ми са зад вратата, Ан. Нервите ми. Няма да имате повиквания на този блок тази вечер, нали? Не знам, не са ли това хората от срещата? Не. А? Нищо. Помислих, че това са хората от срещата. Среща? Да. Тези, които поемат срещите всеки ден. Не. Онзи, с червената риза. Онзи с червената риза. Не знам. Брандън каза, че е на път. Не знам дали иска да го изчакаме. Не знам дали иска. Тя вече е готова за лични разговори. Офицерите отделят малко време за да обсъдят ситуацията, преди да настигнат за подозрения. И по този начин можем да ги освободим. Ще ви освободим след малко, добре ли е? Много ви благодаря за помощта. Просто изчакайте за момент. Ще ви пуснем от тук след малко, добре ли е? Така че ви освобождаваме. Можете да си тръгнете след малко. О! Мислиш, че говорите за нас? Не. Не сега. Добре, просто изчакай за малко. Госпожа, просто искам да изчакате за малко, добре ли е? Добре. Добре, само за момент, госпожо. Това е детектив Рюри Дутра и Робинсън. Искаме да поговорим с вас за един инцидент, който се случи днес. Добре? Но в този момент ще ви задържа. Благодаря, Пит. Моля, обърнете се. Сложете ръцете си зад гърба, добре? Точно като при молитва. Има ли оръжие в къщата, госпожо? Мама ще го пусне след минута. Добре, дайте ми минутка, става ли? Има. Добре. Има няколко, които не работят. Добре. Оръжията на мама и тато. Каза, че е 22 калибър. Пуска. Някой опитва ли се да се обали? Това твърде стегнато ли е за вас, госпожо? Добре, искам да се уверя, че сте добре. Обещавам ви, че ще оправим всичко тук за 1 минута, добре? Обещавам. Има ли още някой в къщата? Има ли още някой в къщата? Не. Има ли кучета, домашни любимци или нещо такова вътре, защото не искаме да избягат или нещо такова. Добре ли е? Добре. Добре, аз... Добре. Къде отивам? В една от тези коли. Ще разбереш коя, Сарч. Ела тук, казвам ти. Всичко ще бъде наред. Не знам. Ела тук, ела. Добре, ще обясним тук след малко, нали? Да, ще ти го обясня след секунда. Да, госпожо. Разбира се. Какво правиш, сестро? Няма да го взема. Казваш, че сестра ми е тук. Деба. Ще изчакаме и ще те заведем в полицейското управление. Има хора, които искат да говорят с теб, добре ли е? И по този начин ще можем да обясним всичко и да продължим нататък. Просто не искам да им преча, добре ли е? Добре. Това ще бъде наред, нали? Всичко е наред. Да. Те са добре. Добре. Обичам сладоледени бривалче. Просто искам да бъдеш внимателен. И знам, че не си такъв. Знам, че няма да се опиташ да тичаш пред мен, но знаеш ли какво? Аз съм непохватен и понякога ми е трудно. Изглежда ми, сякаш мога да тичам. Не, казвам, знам, че не си такъв, но просто се държа за теб, защото не искам да паднеш, госпожо. Не. Не искам да наследваш. Добре, ще натиснем бутона и ще заключим задната ми врата за мен. Взех ти обувките. Да, всичко е наред. Всичко е добре. Мисля, че трябва да наваксаш. Добре. Можеш ли да я претърсиш още веднъж за мен? Бързо. Достото току-що направи бърза проверка на автомобила, добре? Добре, седни на бордюра за мен. Ето така, остани точно там. Нищо отдясно. Искаш ли да вдигна крокета си така? Докосвам веждите ти. Имаш ли нещо против да дръпна тук? Нямам нищо против. Благодаря ти. Ан беше намерена само с $12 у себе си, но по-късно при претърсване на колата й беше открит зареден пистолет и $568 в брой, скрити в пазарска чанта. Добре, Нищо в обувките ти, няма чората и нищо такова. Нямам чората у себе си. Бъди внимателно, ще проверя колана на панталонът. Добре, щом те закара в полицейското управление, човече, ще ти махнем тези неща, добре ли е? Добре, тръгваме. Тръгваме. Седалка за теб. Ще седнеш ли, моля? Помагам ти. Добре. Добре, вие сте добре. Сложете главата си там. Всичко е наред. Добре, госпожо. Много ви благодаря.
Да, нека я закопчаем и да се уверим, че е добре. Моля. Добре, ето. Благодаря. Извинете ме. Благодаря ви. Много добре казано. Ан е изпратена към затвора. Но по пътя 74-годишната прави шокиращо признание. Аз направих всичко, за което сте тук. Извинете. Аз направих всичко, за което сте тук. Добре, какво точно? Нашата група. Добре. Сестра ми не знае нищо за това. Чухте правилно. Ан признава за обира, но казва на полицая, че сестра й е невинна. Тя абсолютно нищо не знае. Тя е вътре. Аз съм добре. Тя е на студа. Добре. Бюрото за разследване е в 15:05 часа. Задържаната открито призна, че знае защо сме тук и че става дума за обира на Аргора. И тогава пак е като добре. Да бъда около нея с моето полицейско отделение. Започвам от начало. 30 178,9 3017 8,9. Добре, ами госпожо, Добре. Ще продължа напред. Ще проверя, докато вървя напред. Ще проверя, докато вървя. Ами и ще ви заведа до място, където можете бързо да използвате тоалетната. Добре. Да направя какво, госпожо? Надявам се, че го подписахте. Да, госпожо. И ви обещавам, че всички, с които ще говорим с вас, ще бъдат също толкова учтиви и уважителни, колкото съм аз. Добре? Ан беше отведена в затвора и обвинена за утежнен грабеж с смъртоносно оръжие и подправяне на доказателства. Съдебните записи показват, че по-късно тя се призна за виновна по обвинението за утежнен грабеж, докато обвинението за подправяне беше отхвърлено. Сега 75-годишната беше осъдена на 4 години затвор. Една лятна сутрин в Пери Тауншип, Охайо, където полицията се опитва да спре мъж, който кара косачка за трева. 51. Ще го спрем. О, той заобикаля друг полицейски автомобил вляво от центъра. Знаеш ли, че е Саутвей? Шофьорът заобикаля друг полицай и преследването с ниска скорост започва. Да, ние сме на кръстовището в момента. Да, той се движи на изток. На изток по Саутвей движи се с около 4 мили в час на косачка Торо. Няма регистрационен номер. Заподозрения достига приблизителна скорост от 4 мили в час и продължава да маха на полицията да го следва, но всъщност никой не отива никъде. Той просто махна с ръка, сякаш да ме отпрати. Насочваме се към строителната зона, няма трафик. Източно, по Саутвей, при Денмонт. 9 до 10 мили в час. Ще продължа и ще взема. Той минава през двор. Той минава през 2 двора в северна посока. Шофьорът бързо се измъква, минавайки през няколко двора, но полицаите все още са по петите му. Той продължава да минава през дворове. Изглежда, че ще излезе на Кларк. Продължава на север към други предни дворове, по Кларк, в района на номер 3900. Насочва се към Хейзълбрук. Добре, диспетчер. Той е между Хейзълбрук и Кларк.
Намира се на границата между имотите. Тръгвам! На запад, изчакай! Сега се присъединяваме към един полицай, докато той се опитва да спре заподозрения пеша. Знам те. Отивам напред, за да го изпреваря. Аз съм. Виж къде са всички тези неща. Полицията идентифицира заподозрения, който виждате тук, като 83-годишния Уилям Уакърли, известен още като Дивия Бил. Мъж с дълга криминална история и добре познат на полицията. Полицаят използва електрошок, но той не може да пробие дебелото кожено яке на Уилям. 30 логите използване на лазер. Има раздръстане в посока 22. Джени, клъч, продължавай на запад, продължавай на запад. Уилям продължава напред, като отново избягва арест. Но секунди по-късно полицаите отново го настигат. Той е напълно луд. Изглежда, че е спрял за цордонс. Уилям по чудо избягва още едно използване на електрошок, след като уж се е опитал да прегази полицай, преди отново да избяга с висока скорост. Той е с това дебело палто. Знаем кой е, няма да спе. Да, ужасно, всичко е объркано. И слушай. Той беше с дебело яке. Дори не го проби. Подадох му сигнал да спре. Бил също му подаде сигнал да спре. Този човек не е. Добре си. Да, виждали ме как се повозих. Удари го 2 пъти с електрошоковия пистолет. Не знам. Да, Гребер дойде, скочи и после го завъртя. Тръгна към Кребер. И тогава използвах тейзера 2 пъти. Ще се върна обратно в участъка. Да! Точно така. И мен ме притесни това с перките. Не знам дали бяха включени или не знам. Уилям успява да се изплъзне от полицията. Но на следващия ден полицаите продължават да се опитват да открият заподозрения. Как вървят нещата? Бил Орам? Още не, приятелю. Добре. Добре, ами... С кого е той? Имаме някои вещи, които взехме от него вчера. Искахме да му ги върнем. Добре, приятелката ми, госпожа Линда, отива да го вземе. Той беше долу при шитовете. Затова я помолих да отиде да го вземе и да го върне обратно. Така че трябва да са тук до 10 минути. Успяхте ли да откриете тъпата му косачка, с която се измъкваше вчера? Да, имаме косачката му. Лудия Бил. Добре, той е луд. Не знам защо прави нещата, които прави. Мога да ти обясня защо го прави. Защото е стар, сенилен е и има много неща, които му се случват. Има толкова много неща. Това, онова и още нещо. Жена му краде парите. Мести се в Тайланд.
Той просто е много стресиран. Той е напълно объркан. Да? Точно това е. Знам това със сигурност. Накрая полицаите настигат Уилям в близък търговски обект. Добре, Бил. Добре, сега колко дяволи ти искате от мен? Хайде, имаш ли някакви джобни нощчета или нещо такова у себе си? Имам картечница. Наистина ли? Имаш ли някакви джобни нощчета? Имам оръжие. Не съм. С ръкавици. Само проверявам набързо. Не, хора, нямам нищо. Имам няколко фенерчета. О, не ме събаряйте. Колко часа те пуснаха днес? О, знам. Добре. Ела обратно тук, Бил. Този там. Да, точно този тук. Айде пак. Да, отиваш в затвора. За вчера. Ще й кажа само веднъж. Просто стой точно там, докато не приключим. Опакован. Така че за каквото те арестуваха вчера, беше за заповедите, които имаше преди това. А за каквото те арестуват днес, е за това, което си направил вчера. О! Айде, каране на косачка. Чухте правилно. Полицаите казаха, че първоначално са се опитвали да спрат Уилям заради активна заповед за арест, преди 83-годишния да избяга с косачката си. Всичко, което трябваше да направиш, беше да спреш. Ами, последния път, когато спрях, ми взеха $600. Ами... Сега си изправен пред куп обвинения. Те бигнаха косачката ми. Така е, прав си. 51. Няма $600 дори да окуся тревата. Аз не поправих това. Един е задържан. Защо има закон срещу карането на косачка? Виждал съм го. Ще сваля стъклата за тебе, добре ли? Добра идея. Ще ме арестуват за това, което направих вчера. Точно така. Щом те боли, трябва да тръгваш. Ако знаех това, нямаше да се прибера вкъщи. Вероятно съм съгласен с това. Видя ни там, затова зави по този път. Казах, че ни видя там, затова вие завихте по този път. Предположиш, че замисляте нещо нередно? Да. Честно казано, бих предпочел да не се занимавам с теб, Бил. Крис, аз съм. Инвалид и по-възрастен съм. Къде е той? Да. Добре, всичко е наред обаче. В полицейското управление Уилям има няколко съвета за един от полицаите. Добре, Бил. Поста, айде. Хайде. О, не мога да се измъкна като от едно от шиваните седалки. Тук отзад е като за джуджета. Какво става? Ще проверя джобовете му отново, ще направим още един завой. Да. Отиваме отзад. Къде е кучето? Точно там. Не го ли виждаш? То е невидимо. Не са две, които са невидими. Казвам им второто нещо, което му взимат. Той няма да получи кола Джордан, защото го нахраниха. Може да е откраднал неща за $300,000. Купих го, затова има малко турбо. Така ли е? Искам да скоча тук. Искам 90,000 за нея. Набил, ела тук и ще поговорим, добре? Не мога да вървя по-бързо. Христа ради на 85 години съм. Лесно те плаша. Роден съм през 1940 година. Това е доста добре. Джаксън би после пън и да приключиме за днес. Направо вътре.
Назад. Едва вчера дойдох тук и мога да те върна обратно тук. Имам проблем с менеджера и президента. Полудявам, правя глупости. Ще те ядосам с това. О, съседите звънят, не знам защо се измъкнах. Да, измъкнах се. Не е много удатна! О, имаш доста. Бил си в битка цял ден. Намокрих се от дъжда. Имах мокри нощи. Ще си направя едно летящо кафе. Готов да тръгна. Това беше вчера вечерта. Ти ме докара точно тук. Омръзва ми да стоя под душа. Връщам се веднага. Връщам се веднага. Готово. Започваш да изчерпваш нещата, които можеш да подкараш, за да избягаш от нас. Боже, тази семейна косачка не е законна. Какво е това? Ще си взема кон и каруца. Ето ти. Добре. Ще въжа един кон за косачката си. Ще изравня проклетото нещо. Не бързай! Имам неща за вършене преди да умра. Защо измърнеш този хубав вентилатор? Не, нова кола. Тази е по-хубава. Дано има повече място. Има! Офицер Уотсън обича да слуша ти Свифт обаче. Ти фен ли си на Свифт? Ох, какво? Фен на Свифт? Тейлър Свифт? Честно казано, аз съм дивия бил. От такива като мен има само един. Слава Богу за полицията. Имам с какво да се занимавам. Вие вчера имахте с какво да се занимавате. Сексът не е бил натоварен. Пуснахме те, Бил. Да, момче. Добре. Трябваше ви кола в гората и те намериха косачката, но не можаха да намерят мен. Сега си тук, нали? Изглежда, че в дългосрочен план печелим, нали? Бог мамика ме да каже, че съм приключил. Но гълтираха ме. В тази кола има малко повече място. Казах ти, че е така. Добре, запали такси. Добре. Сега, седнал в патрулна кола и на път към затвора, Уилям продължава да си говори с полицията. Надявам се да се грижите добре за това яче. Това ми е любимото яке. Няма следи от тейза по него. Къде е якето ти? Тук е. О, Да, имат. да, има шафо е търго. Рак за Чичо сам и пилотираш реактивен самолет. F-100 от кораб. Инструкторът ми искаше да лети с мен, защото съм луд. Той каза, лагер ми, не дей да го правиш пак, освен ако не го направя пак. Какво е това? Не има по фрала, Дойна. Да, спавам в гората цяла нощ. Да. Защо не? Спал съм в центъра на Дейтона. Спал съм на плажа там цяла нощ. Нямах никакви пари. Жена ми не искаше да ми изпрати $10 за кафе. Веднъж тя получи $8000 от социалното осигуряване и ги взе със себе си в Тайланд. Казах и, че съм на вратата и я ритнах по задника, когато си тръгна. Да, той вероятно е по-добър, отколкото беше тя. Не. Живял си див живот, нали? Ами, просто живях нормално. Всички казват какво съм направил и аз го направих. Върнах се от Фербанкс, Аляска с $78,000 в джоба си и ги профуках. Решение? По барове, в кръшвата, по дяволите. Никога не съм бил пиян през живота си. Никога няма да ме видиш пиян. Пия 3 бири и повече не мога да пия. Не пия уиски. Да? Веднъж ми калтирам да здраве за изтъкма порядка. Абе... После един човек ме накара да дърпна от неговата лула с марихуана и аз сам се обадих на полицията. По дяволите, той се смееше толкова силно, не можаха да ме арестуват. Никога ли да сте имали някой да се обади сам на полицията? Сега ма е легално и с това не се занимавам. Тези наркотици, които ти дават, имат покритие, което те кара да искаш още. Адски са скъпи. Да. Моля за аптека. Уилям беше задържан по обвинение в тежко нападение. Да се съобрази с нареждането или сигнала на полицай, съпротива при арест, управление на превозно средство с ниска скорост, възпрепятстване на движението и други. Какво направих? Това се опитваме да разберем. О, момчета, вие сте в беда.
Вие ми отнемате четвъртата поправка. Също така, В моята четвърта поправка. Снощи изпих малко вино. Какво да ви кажа? Малко след 8 вечерта е в Окръг Лейк, Флорида, където един мъж от Флорида и неговата голф количка може би са излезли малко извън курса. Здравейте, добър вечер, здрасти. Кажете ни какво се случва. Нашия приятел влезе вътре и си легна, защото има право, по първата поправка. Очевидно. Добре. Чакахме да завием наляво, за да излезем от тук и той дойде от тази посока, сякаш идваше оттам. Това е вашата кола. Това е моята кола. Добре, и ти беше вътре сам? Или ние бяхме вътре. Добре, значи... Той завиваше наляво на тази улица и можеше да се види, че се насочва право към полата ми. Имам предвид... Точно към нея, така че... Само за да сме сигурни, вие от коя посока идвахте? Ние идвахме от тази посока. Добре. Вие се върнахте точно там. Опитвате се да отидете към входа, може би? Да. Добре, а от коя посока идваше той? От тази посока. Добре. И какво стана после? Той ни удари челно, но не точно челно, просто дойде тук да погледне. И той откъсна огледалото. Чакай, значи ти караш, да? И после го последвахме тук. Значи той те удари челно. Ами главата ти отлетя. Той удра цялата страна и свали огледалото. Свидетели казват на полицията, че възрастен мъж с голф количка е отдраскал колата им и е счупил страничното огледало, преди да влезе в алеята на близка къща, за да, цитирам, да си легне да спи. той е доста пиян. Дори не може да се изправи. Той дойде тук с колата си, отвори своята атракция тук. Ето го вътре. О, той иска да остане. Каза, че ще си тръгва. Започна да слиза. Той нямаше нищо със себе си. Да. Той започна да слиза. И той потегли и просто се втурна в гаража. И продължаваше да удря стената. Той дори не знаеше как да спре. И когато излезе, беше като... Той наистина няма никакви отговори. И той беше като, какво изобщо направих погрешно? Той дори не излезе. Не искаше да излезе и да погледне. Казах, дай ни пари поне да го оправим, просто да е свършено и готово. А той нищо. Той беше като... Не съм направил нищо лошо. Полицаите са чули достатъчно и се приближиха до дома на заподозрения. Ще бъдем точно. Виждам силует, който приближава. Какво? Шерифската служба. Елате до вратата, трябва да говорим с вас. Какво искате? Ей, това е шерифската служба на Окръг Лейк. Господине? Какво? Може ли да поговорим с вас за малко? Какво има? Може ли да излезете? Какво? Хайде, говорете с нас, господине. Добре, казвам се и Боди Джонсън от шерифската служба на Окръг Лейк. Причината да сме тук е, че провеждаме разследване и просто искаме да чуем вашата гледна точка. Ще бъде много полезно, ако чуем вашата страна, защото ако не, това ще ни отведе по съвсем друг път. Така че... Какво направих? Полицията идентифицира мъжа, който виждате тук, като 83-годишния Робърт Пачевикс, който изглежда малко объркан относно ситуацията. Това се опитваме да разберем. Може ли да излезете на верандата си, така ще можем да говорим с вас? Не, оставам точно тук. Добре. Разкажи ни какво се случи тази вечер. Какво се случи? Получихме оплакване, че някой отговарящ на твоето описание е бил замесен в пътно-транспортно происшествие. Не. Колата ми е в гаража. Може да я видите, ако искате. Няма катастрофа с моторно превозно средство. Добре. Позволете ми да ви попитам нещо, господине. И да, бихме искали да погледнем, ако нямате нищо против. Оценяваме съдействието ви за това. Вие ли сте единственият вкъщи? Да. Загубих съпругата си преди почти 4 години, заради COVID-19. А тя е толкова заета. И не е лесно да се премине през това. Съжалявам да го чуя, господине. Да, така.
Имате ли някакви здравословни проблеми? Не. Нямате никакви здравословни проблеми? Не. Добре. Казахте, че ще ни позволите да видим колата ви вътре в гаража, нали? Да. Добре. Искаш ли да го погледнеш? Да, господине. Бихме искали да го погледнем, моля. Добре. Ще отворя гаража и вие го погледнете. Нека затворя тази врата и ще отида до гаража да го отворя за вас. Добре? Да, господине. Добре, достатъчно е. Господинен. Офицерите влизат в гаража на заподозрения, където видеото е цензурирано, но не минава много време преди заподозреният отново да се появи, вече с белезници. Вие сте лоши. Открий. Да. Какво стана? Какво по дяволите става? Открийте къде води той. О, момчета, вие сте в беда. Вие ми отнемате четвъртата поправка. Също така, в моята четвърта поправка. 29 608. Вашият сигнал 14 за овир е 1015. Може ли също така да имате събитията около препратка към разкъсване на лявата ръка? Заведа го до колата. Ще се върнем веднага. Вие сте в беда. Просто го служете по корем, наистина. Робърт е отведен в патрулна кола, докато полицаите продължават разследването си. И той определено не е доволен от това. Застарете точното, господине. Останете точно там. Останете наоколо. Вече ви обясних веднъж, господине. За какво точно сте ме спрели? Какво направих погрешно? Не, вече ви беше обяснено, господине. Какво направих погрешно? Нищо. Вкъщи съм си. Не правя нищо нередно. Вие влизате там и ме пречупвате. Какво? Вие нямате четвърта поправка. Аз нямам. Знаете ли какво е първата поправка? Не знаете. Вие сте в беда в момента. Гарантирам ви това. Те знаят, че той е звънял на 1015. 83-годишният казва на полицаите какво мисли, преди да влезе в своята грешка на счупената плоча. Наистина много. Наистина много. Вие няма да имате работа след днес. Гарантирам това. Гарантирам ти. Добра работа вършиш. Свършено е с теб. Върни се. Тези съдии са луди. Са луди! Не съм направил нищо! Не съм направил нищо. Нищо. Готов си. И той си почива. Готов си. Готов си. Готов си, ако ме оставиш да почивам без никаква причина. Влизаш в къщата ми. Готов си. Братко, стегни се. Довиждане. Гарантирам го. Ще се сбогуваш с задника си. Гарантирам ти това. Арестуван за какво? За нищо. В къщата ми. Без нищо. Влязохте в къщата ми без съдебна заповед. Това не е правилно. Направихте това за нищо. Свършен си. Съжалявам. Веднага се връщаме. Скоро пристигат медици, за да прегледат 83-годишните. Да видим как ще мине това. Хей, Робърт, ще се подложиш ли на тест за алкохол? Да се подложа на какво? Ще го направиш ли? За какво? За теста за алкохол.
Защо влязохте така в къщата ми? Робърт, ще се подложиш ли на това? Искам да знам, защо влязохте така в къщата ми? Извършихме арест без заповед по подозрение за шофиране в нетрезво състояние. Казахме ви това. Бях си в къщата. Ще ми зададеш ти въпрос, без да ми дадеш възможност да се обясня, Робърт. Да или не? Не. Защото ако е така, няма да позволя да ме не уважават. Знаеш ли какво? Може и да нямаш работа след това. Това е добре. Така че няма да отговарям повече на въпросите ти, ако просто ще ме прекъсваш. Не, няма да отговоря на въпроса ти. Защото грешиш. Ти грешиш. Всички сте наред. Робърт, искаме да сме сигурни, че къщата ти е на 60%. Чакай малко. Защо влезе в къщата ми така? Как бих имал причина да вляза там? Той има порезна рана на лявата си ръка. Не е в областта на лакътя. Влез в къщата ми. Нямате причина да влизате в къщата ми. Благодаря ви, че дойдохте. Вървите така, нали? Виждате го. Вие ли го взимате? Да, ние го взимаме. Не вярваме в това. Но вие всички ще бъдете прегледани. Нека видим къде е. Вие грешите. Това, което направихте. Влизате така в къщата ми. Няма начин. Закъсняхте? Добра идея. Хей, Робърт, каква е фамилията ти? в беда си. Хвалахте. Робърт продължава с риториката си, но полицията не е особено смутена. Не разбирам. Не разбирам. В моята къща съм. Влизате в моята къща и ме арестувате. Да. За какво? Не разбирам. За какво? Хора. Хора. Робърт, Хора. Изглежда, че ще си запазите работата и след днес. познавам всички вас. Ние сме различни. Слушайте го. Харесваш себе си. Слушай го. Робърт. Гарантирам ти това. Точно сега. Робърт. Не. Искам просто да махна на металото. Арестуван ли съм? За какво? За какво? Нинджа е моят бърз, моля. Не идвайте с... Частен. Така е. Къде съм? Как си? Опитай се да ми помогнеш. Не съм сигурен. Никой няма твоята радост. Просто реши да влезеш в моята къща. Да, точно така. След като го обезопасим отзад, можем да им го дадем. Кажи им, просто ни дайте една секунда. Просто ни дайте една секунда, господине. Арестът трябва да е тих. Не знам. Нищо. За нищо. Яко. Отиди и 10-12 с него за всеки случай. Не си такъв, Робърт. Не се отдалечавай от мен. Хайде. Знаеш ли, започна да се изкачваш. Какво правиш? Вие, момчета, няма да имате работа след това. Съвсем скоро един от полицаите задава въпроса, който всички си задават. Повтаряш се много. Добре, вие, момчета, не е нужно да имате работа. Добре, никакъв шанс. Какво съм написал? Знам, ако трябва. Хей! Човече, ще взема малко, ако нямаш нищо против, моля. Не разбирам. Не разбирам. Хей! Да. Погрижи се за очилата ми. Съжалявам. Ще сложа това отзад. Добре, служи го зад седалката си. Така, ако има прехвърляне на кръв, просто го остави на седалката. Отзад на задната седалка. Така че мога да сваля тези ръкавици и да се избърша. Ей, ела тук, ела бързо. Вината е моя, човече. Кучето ми беше навън. Не се грижи за него, приятелю. Това какво значи? Хей, Ред Пип, за какво? За нищо. Влезе в къщата ми без причина. Току-що се намазах с кръв, затова искам да се уверя, че ще дойда. Веднага се връщаме. В крайна сметка, полицията е готова да закара Робърт към ареста, когато един от полицаите го вкарва в патрулната кола. Хайде. Господине. Какво искате да направя? Благодаря, Ламина. Не бързи, Робърт. Ще се върнем веднага. Ще се върнем веднага. Внимавай. Внимавай. Пази си главата, Робърт. Ще бъдем точно този тук ли?
Как го питаш дали иска съседът му да обезопаси къщата му? Не съм направил нищо по дяволите. Робърт. Искаш ли съседът ти да обезопаси къщата ти вместо теб? Не съм направил нищо лошо. Робърт, слушай ме. Искаш ли съседът ти да обезопаси къщата ти вместо теб? Знаете ли какво? Вие, момчета, няма да имате работа тази година. Робърт, искаш ли съседът ти да заключи къщата ти вместо теб, Робърт? Да. Добре. Ти си лош. Толкова си лош. Свърших. Разследващите разговарят с съседите и изготвят план как да обезопасят дома и кучето на Робърт. Но когато полицаите информират за подозрения, той дава познат отговор. Да, ако може да и се обадиш, аз няма да се занимавам с това. Робърт, как си? Просто му кажи, че майка му беше нападната от банда до Сергията заради сигурността на къщата му. Ще се свържат с кучето ти, заради кучето ти в къщата ти. Вие сте в голяма беда. Казвам ви го още сега. Не си добре, Робърт, нали? В беда си. Добре. Голяма беда. О, да. Не знам. И за всеки случай, как си? Добре ли си още, Робърт? Просто исках да се уверя, че можем да обезопасим жилището и че някой ще се погрижи за телефона. Вие сте в беда, голямо момче. Обратно в ареста служителите преглеждат някои документи с Робърт, когато упоритият заподозрян остава верен на себе си. Ще поговоря с теб набързо, добре ли е? Добре. Разбрахте ли това, Робърт? Уморен съм. Ще обясня какво се случва тук. Получавате 2 акта. Добре ли е? Какво получавам? Получавате 2 акта. Един е за шофиране в нетрезво състояние с материални щети. А другият акт е за напускане на мястото на происшествието с материални щети. Какво се случи? Щях да бъда в гаража си. Вие дойдохте и ме изведохте от гаража ми. Вече сме минали през всичко това. Просто ти казвам ето какво става. Получаваш 2 акта. Добре ли е? Актовете са част от документ. Ще можеш да ги подпишеш. Нека ти обясня. Обясни тези неща. Разбираме какво казваш относно теб и твоя гараж. Ще имаш възможност да се защитиш в съда. Добре. Но точно тук трябва да си вършим работата. А това е част от нея. Знам това. Добре, значи ще бъде окръг Лейк. Днешната дата, цялата информация. Countryside Boulevard, Oak Park Boulevard, всъщност Карай. Което е моят маршрут. Което е кръстовището точно надолу по улицата от теб. Там стана катастрофата. Каква катастрофа? Знаеш каква е 4-та поправка? Ще подпишеш ли тези документи? Да или не? Ще приема това за отказ и ще започна да пиша акта. Разбирам. Слушай, благодаря. Като не подписваш това, казваш не. Не съм казал това. Ще подпишеш ли тези актове сега? Не ми трябва обучение по 4-та поправка. Защо? С цялото ми уважение, не ми трябва да ме обучаваш. Трябва да подпишете тези актове и ако сте съгласен, отново, точно тук, за този. Точно тук за този. Щом сте готови да подпишете, ще ви дам тази химикалка. Прегледайте го набързо. И ако имате въпроси относно билета, питайте ме. Щом започнем начинанието, ще го приема като отказ. Ще взема и двете, ще си тръгна. Мога ли да си отида у дома след това? Ще имате определен размер на гаранцията. Ще ви уведомя за размера на гаранцията след малко. Това не разбирам това. Добре. Не разбирам това, защото... Не разбирам това, защото бях в гаража си. Свършихме. Гаража ти няма нищо общо с тях. Така че сега е моментът. Ако ще вземеш тази химикалка и ще подпишеш, добре. Точно тук. Точно тук. Трябва да се върна във форма. Ако имате въпроси през следващите 5 секунди, моля, задайте ги. Ако не... Подпишете. Материални щети. Добре, дайте ми химикалката. Какви материални щети? Дайте ми химикалката. Свършихме. Не знам, хайде. Ще седна пак там вътре. След това полицаите се опитват да накарат Робърт да даде проба за алкохол, но отново той не е особено съгласен. Ще направиш ли теста за алкохол с дрегер? Не. Защо? Защо трябва да го правя? Добре. Защо трябва да го правя?
Вие ми отнемате правата по четвъртата и първата поправка. Хайде, хора. Ще направиш и теста, да или не? Помириши розите, моля те. Робърт, ще направиш ли теста? Да или не? С проба от дъха можем да направим тест. Снощи изпих малко вино. Какво да ти кажа? Няма да го направя. Знаеш, че пих. Можеш да разбереш, че изпих малко вино. Знаеш това. Добре? Да или не? Да или не? Ще направиш ли теста? Да или не? Не. Защо трябва да го правя? Добре, значи ще направиш теста. Ако откажеш да се подложиш на теста, след като ти го поисках, имаш привилегията да управляваш моторно превозно средство. Ще бъде отнета за срок от 1 година при първият ти отказ или за 18 месеца, ако привилегията ти вече е била отнета поради предишен отказ да дадеш законна проба от дъха си. Освен това, ако откажеш да направиш теста, който поисках от теб, и ако шофьорските ти права вече е била отнета заради предишен отказ да дадеш законна проба от дъха си, ти не си в безопасност. Ще извършиш престъпление от лек характер. Отказваш да направиш теста, който поисках от теб. Това може да бъде използвано като доказателство във всяко наказателно производство. Какво? Вие влязохте в къщата ми без никаква причина. Хайде да отидем до... Вие направихте това, което не трябваше да правите. Нямахте заповед да влизате в къщата ми изобщо. Достатъчно е. Не го направихте. Достатъчно е, Робът. Все още ли отказвате да се подложите на теста, знайки, че вашите шофьорски права ще бъдат отнети за поне 1 година и че ще бъдете обвинени по наказателен ред при последващ отказ? Да или не? Какво? Все още ли отказвате да направите теста? Да, защо трябва да правя теста? Знаеш, че днес пих вино. Искате ли да подпишете? Това не е признание за вина. Не. Добре. Няма да подпиша нищо. Робърт беше арестуван за шофиране в нетрезво състояние с материални щети, напускане на мястото на происшествието с материални щети и отказ да подпише. По-късно, според последната информация, той не се призна за виновен по обвиненията. Делото му остава висящо. Мога ли да си отида вкъщи? Ще ме заведете ли вкъщи? Робърт, свободен си да влезеш там. Точно зад мен. И можеш да затвориш вратата. Ако откажеш, тогава можем да предприемем задържане на тези. На работа. И те могат. Защо ме арестуват? За какво? Вие влязохте в къщата ми и ме изведохте от нея. За какво? Не разбирам. Не разбирам. Не разбирам. Надявам се на вас, момчета. Надявам се, че си намерихте добри адвокати. Не ни трябват. Горещ юлски ден е в Майами Гарденс, Флорида, където полицията реагира на сигнал за блъснал и избягал шофьор край обществен център, при който 3 са ранени. Прегазил го е. Да, тя ме напръска по гърдите с каквото и да беше това огледало. Удари ме с нейната кърпичка. Да почни от начало. Знаеш ли какво се случи? Тук стоеше сива кола. Пикап Такома. Сив тъмен на цвят. Пикап Такома. Сив Дойч Такома. Тъмен. Сив тъмен Такома. Стоеше там. Не знаехме. Сив Дойч Такома. Да, Такома. Тойота Такома. Ти по кой път ще минеш? Слязох надолу тук и тръгнах натам. Преди около 5 минути, защото скочи върху експресната хартия. Не знам какво. Не видяхме никого. Няма проблем. Първите реагиращи оказват помощ на жертвите, които казват, че шофьор, изгубил контрол, ги е блъснал, преди да избяга от мястото на инцидента. Една жена, идентифицирана като 67-годишната Патриша Гарнер, е била транспортирана с хеликоптер до болница в критично състояние, където, за съжаление, е починала няколко дни по-късно, според полицията. Другите 2, идентифицирани като пълнолетния син на Патриша и служител на общностния център, са пострадали при инцидента, но са оцелели и остават на мястото. След това ще чуем жертвите, както и няколко свидетели. Тръгнахме точно от тук. Виждаш ли как ударих тази кола? Всички бяхме паркирани така. Когато чух, че съм на колела, Помислих си, че съм попаднал в езерото.
Добре, съжалявам. Казах, че просто стояха точно тук, господине. Стояха на улицата. Господине. Видяхте ли шофьора? Не видях шофьора. Никой не видя шофьора. Никой не видя шофьора. Тя я попита. Някой видя ли шофьора? Може ли да се отдръпнете малко? Моля, отдръпнете се. Имаме местопрестъпление. Просто се отдръпнете малко. Отдръпнете се. Моля, отдръпнете се. Не, колата дойде от тук. Виждаш ли буклука? Разчисти буклука. Гей, виж колата се качи на бордюра. Да. О, но всички ви гледат. Айде, давай, да започваме. Виж тази полицейска лента. Те влизат в местопрестъплението. Здравей! Някой видя ли какво е това? Синът ми. Той взе личната й карта. Кой е шофьора на такомата? Да, това е тя. Това е човекът, който го направи. Това е тя. Тя току-що беше излязла от сградата. Тя го направи. Гледахме я, когато мина покрай сградата. Синът ми върви. Може ли да ми направите услуга и да останете? Кой го видя? Имам предвид. Видях всичко. Но не видях. Трябва да останете. Моля ви, помогнете ми. Добре? Добре. Това е човека, който го направи. По чудо, друг служител на общностния център предоставя копия с информацията на заподозряната, след като казва, че е имала работа с нея преди малко. Добре. Причината да кажа, че е тя, е защото когато ги удари, я погледнах право в лицето. Сигурни ли сте, че тя го направи? Откъде знаете? Спомням си една чернокожа жена. Откъде знаеш? Бях точно там. Гледах го. Гледах всичко. Гаргенс 2. Тя удря черен пикап, черна Тойота. Да, черен пикап, виждаш ли го? 2122. Добре, микрофона е там. Добре, имам свидетел, който дава информация за шофьора на Такома. Ще е чернокожа жена, задният капак е в различен цвят. На име Шаран Кокс. Точно така, полицията идентифицира предполагаемия шофьор като 62-годишната Шаран Кокс, с която ще се срещнем по-късно. Сега разследващите продължават да се опитват да разберат какво точно се е случило тук. Видя я да го направи. Какво? Аз бях точно там. Къде? Камионът беше точно тук. Беше паркиран там отзад. Ела горе. Трябва да се справиш по-добре с случая. Погледни го. Погледни го. Дъпни го. Върви. Дъпни го. Виж лентата там. Какво имаме? Какво става? Това е жертвата от мъжки пол. Стоиш до майка му заедно с съветника. Това е майката, която в момента е в линейката. В безсъзнание, но диша. Точно така. И взех информацията от паспорта и ще те изпратя на телефона. Благодаря. А това е майка му. И той просто стоеше точно там. Това са двете му деца. Едното момче, нали? И малкото чернокожо момиче точно там, което не е болно. И те просто стояха точно там. Те стояха точно там, където е съветника в момента. И говореха с съветника. И една кола излезе от тук, удари ги, мина през бордюра и продължи нататък. Как сте, господине? Добре съм. Удариха ли ви? Да, хвана ги. Просто изнерих онова малко копеле. А това беше майка ти? Да, това е майка ми. Къде точно стоеш? Да, стояхме точно тук. Точно тук? Да, точно тук. Просто исках да го проследя. И после онзи автомобил там? Да, господине. И удари и двама ви. И после отиде чак до там, не видя ли шофьора? Не видях шофьора. Случи се толкова бързо. Както и да е, колата беше тъмна, прозорецът ти беше твърде тъмен. Тойота Такома. Добре, Тойота Такома, нали? Да, разбирам. Добре. Кой друг стоеше с теб? Тримата ни. Аз, тя и майка ми. Ти. Аз, той и майка му. Те не те удариха? Тебе те удариха. Прегледаха ли те? Това е Аноки. Но те наистина те удариха. Те те удариха. Те те удариха. Но тя получи най-лошата кола. Знам. Да, те минаха едновременно. Той и другият мъж. А тя мина над тях. Буквално над тях. И тя мина и над пъна, точно там. И тя зави на завоя или мина по този път, за това. Да, така разпознахме лицето й. Имаш ли още някой в колата, когото познаваш? Какъв тип жена? Чернокожа жена. Чернокожа жена. Добре. Тя имаше нещо като рижево-червена коса. Рижа коса. Като бухнала прическа. Рижа коса, като естествено бухнала прическа. Да, и цялата коса. Знаеш ли какво тя? Свидетели и жертви описват как опасният шофьор е преминал през паркинга,
като уж е ударил автомобил и 3 пешеходци, преди да прескочи бордюра и да избяга с висока скорост. Но малко по-късно разследващите разговарят с служителката, която разпозна Шарън, когато тя споделя възможен мотив. Мат, ти ли ми купи това? Да. Как ще разберем името на тази жена? Как ще разберем, че тя го е направила? Мъжът. Името й е Шарън Кларк. Добре, но как ще разберем защо знаят, че тя го е направила? Мъжът. Добре, когато тя си тръгна, видях косата й. Тя беше вътре, помня това. Това е нещо, което никога не забравям. Така че когато разбрах, че е тя, взех личната й карта. А младият мъж, не знам къде е младият мъж, който беше тук, донесох му я и той каза, че това е тя. Това е тази, която го направи. И това е тя. Видях да си тръгва с колата. Причината да знам това... Вие двамата, вие видяхте това. Причината да знам, че това е тя, е защото току-що й бях казала, че не може да участва в програмата. Тя имаше лилава коса. Да, така беше. Той го каза. Има с личната си карта, ще ви пуснем вътре. Ти си свидетел, видя Роквия, видя всичко. Видях го. Бъди свидетел на това. Но не видях това. Това го видях. Стоя тук. Когато се обърнах, видях я да кара черен камион. Тя ги удари. Те изхвърчаха. Тя ги прегази, мина през бордюра и избяга. И аз видях косата й. Да. Добре, значи я разпознаваш, защото тя кандидатстваше. Това дойде от тук. Тя не можа да го направи. Разбрах. И за какво се опитваше да кандидатства? Програмата Care to Share. Програма за помощ за ток. Care to share? Да. Така че, предполагам, че се е ядосала. Предполагам... Значи заради Care to share я разпознаваш. Какво носеше тя? Знам, че беше с рокля. Не помня какъв цвят беше, но косата й беше уникална, защото беше като естествен афро. Шарън Кокс, нали? Да, казах ти, че тя го въведе. Значи тя влезе вътре, ти не я прие в програмата и тя излезе. Вероятно за това беше разстроена. Да. Това е единственото, за което се сещам. Да. Ако намерите онзи камион, какъвто и камион да е свързан с нея, и ни го покажете, всички можем да го посочим. Нямате ли видео вътре? Не, нямаме. Детективите откриват Шарън и заподозряното автомобил, заподозрян в бягство след катастрофа, в дома й само на няколко мили разстояние. Карл, какво ти даде това? Превозното средство тук ли е? Точно там. Това е колата. Добре, да. Полицията идентифицира Шарън като предполагаемия шофьор и отбелязва в полицейския доклад, че шофьорската й книжка е била временно отнета и че Шарън е признала, че е знаела за това отнемане. Тук виждаме камиона, който Шарън уж е управлявала, с видими повреди, които според полицията съответстват на мястото на инцидента. Добре, ето го. Искам да ви задам няколко въпроса относно инцидента. Вие бяхте в участъка и имахте дълго пътуване. Или преди 2 години сте ходили до участъка. Мога ли да се върна на този въпрос? Не знам дали може да отидете там. Това добре ли е? Добре ли сте? Добре ли су? Ще те заведа в участъка. Знаеш ли, той ще закара. Познавам те, теб. За да се чувстваш по-спокойно с това. Нали така? Добре. Нека си отида у дома. Вземи я 05 и аз ще осигуря екс с нейната кола. Добре? Просто продължавай напред, добре ли? Аз ще се погрижа за това. Госпожо Кокс, имате ли ключовете за колата? Мога ли да помогна? Мога ли да помогна? Просто всичко, което трябва е ключа за колата. Може да задържите всичко останало там. 143, 143.
Нямаше аларма, нали? Не съм в колата. Властите казаха, че Патриша е прекарала 3 дни на системи за поддържане на живота, преди да почине от нараняванията си. Сега полицията се подготви да вдигне автомобила на Шаран и да я доведе за разпит. Ако й покажеш името си, ще може да й покажеш баща си и приятелката си. Благодаря. Ще оправя. Аз от 16 години. Не знам защо тя познава престъпника. Видиш ме на улицата, просто помни, че ме познаваш. Аз казах не, ще продължа напред и ще мога да спечеля много пари. Ти познаваш я? Да, тя. Не знае какво е нейното. Тя получи. Аз но не знаех, че това е. Преди много време ще трябва да взема. И второ, лошо убийство с автомобил с черния Мерцедес SUV, който беше хвърлен към него и той се блъсна в кола и го уби. Добре. Трябваше да запаля огън, но все още не съм го направил. Уф! Преди около 2 години. Добре. Само момент. Сарч. Добре. Взех ключовете за колата. Ще се видим скоро. Да, взе ключовете и дистанционното. В крайна сметка. Шаран е отведена в полицейски участък, където според клетвената декларация по ареста, тя казва на разследващите, че не е знаела, че е блъснала 3 души и заявява, че е загубила контрол над превозното средство, като признава, че е ударила кола преди да напусне мястото на инцидента. 62-годишната беше задържана за напускане на мястото на инцидент с тежки телесни повреди, обвинение, което по-късно беше утежнено поради смъртта на една от жертвите. Секунди по-късно, докато чакат да пристигне пътна помощ, друг полицай прави още по-тревожно откритие. Тя има 40-ка. Той има 40-ка. И морски Елен Уорнер. Не, морски Елен Ордер, не разбирам. Тя има 40-ка. Да, тя има 45. Да. 40 и тя има време за плуване с си-стак. Да. Тя не се издирба. Дата на раждане. Хей, така е. Може и да не е. Това е нарушение на движението, но ще бъде от окръг Либърти. Пише, явно няма юрисдикция. Не. Няма екстрадиция. Ще трябва бързо да я направя 24 през диспетчера. Втория е извън. Сирийската служба на Бръсвик. Тя има 2. Тя е в Ню Йорк от 2 месеца. Остави го там горе. Там ли ще отидеш? Да. Чухте правилно. Офицерът открива, че това не е първият сблъсък на Шаран с закона, тъй като намира активна заповед за арест по време на проверка на информацията за заподозряната. Заповедта е отбелязана в полицейския доклад като активна заповед от Джорджия за нарушение на пробацията и пътно нарушение. Стоя до камиона. Това е добро място, братна. Това е добро място. Камиона буквално е паркиран пред къщата й. Хей, Мелос! Мело току-що я взе. 205. Какво ще кажеш? Чакам с Тойотата, за да я изтегля. И тя има 2. И тя има 2,40, братле. Едната е от Брънсвик. Едната е от Брънсвик, а другата е от Джорджия. Не могат да бъдат екстрадирани. Едната е за нарушение на пробацията. Да. Точно така. Нарушение на пробацията, притежание на марихуана, неспазване на изискванията. На мястото на инцидента, свидетелите продължават да разказват своята версия на събитията. И мъжа. Видях как тя го удари и мина през него. И бордюра също.
Така че, когато тя си тръгна... Тя прегази жената. Да, тя прегази жената. Удари я. Напълно я прегази. Добре, треньоре. Фелисия беше ударена отясно. Така е. А другият човек стоеше от противоположната страна. А после жената беше по средата и я прегазиха. Добре, да. Надявам се да я хванете. И ако разберете какво е превозното и средство. Въз основа на това, което видяхте. Мислите ли, че беше умишлено? Мислите, че това беше умишлено? Кой нормален човек би се предал просто така? Тя удари кола. Всъщност се местеше към парко място. Виждате ли и вие това? Виждате ли? Не видях да удари тази кола. Видях я да ги прегази. Сега, имаше ли някакъв спор с хората, които стояха там? Не, доколкото знам. След като излезе от сградата, не мога да кажа. Сега, сержант, не мога. Няма камери тук отпред. Да, уж от тук. Не съм сигурен за сержанта. Аз имах външното разрешително. Сигурен съм, че там... Ето. Виждаме щетите, които Шаран уж е причинила на друго превозно средство, докато е излизала с висока скорост от паркинга, добавяйки още обвинения към списъка й. Това е колата, която удариха докато излизаха. Ясно. Няма видеозаписи, не видях никакви камери. Ще взема номера на алармата и всичко останало тук. Да, точно тук. Още една, която лети в другата посока. Предполагам онази жена, която беше ударена. Да, тя е тази, която. И имаме тикар, явно ще приема, че е в безсъзнание. Тя е иновативна и всичко това. Чу го по радиото. Имала е травма. Да, била е бусната от кола. Да, явно всички превозни средства са паркирали на заден ход тук. Изтеглили се и тя е поднесла тук, прегазила е нея и е минала направо през партньор. Да, но имаме данните. Тя беше... Да. Не я виждам. Да, тя имаше работа вътре, така че да. Благодаря за всичко. Така че то е добре, имам предвид. Добре. Да, моля, останете на линия, не си тръгвайте никъде. Разбрахте. Скъпа. Госпожата там с дългите расти, тя е социален работник. Така че Шаран Кокс дойде и кандидатства за програмата Грижа за споделяне. Да. Казваше тя. Да, грижа за споделяне. Няма видеокамери вътре. Тя разпозна лицето, когато то си тръгваше бързо. Ядоса се. Грижа за споделяне е програма, приятелю, която му дават като помощ в пинал. Тя отхвърли молбата й. Тя се ядоса преди да излезе от сградата. Попитах я как я разпозна. Тя каза, когато излезе, разпознах камиона и разпознах същата коса, която имаше. Беше с рокля, бухнала коса. Тя каза, разпознах я, видях я. Сигурен съм, че беше тя. Отказах и програмата, отказах и достъп до пресата. Това е, което се случи. Това е нейният свидетел. Шаран в крайна сметка се призна за виновна по няколко обвинения, свързани с смъртоносното бягство от местопроизшествието и беше осъдена на 4 години затвор. Тази присъда предизвика критики от семейството на жертвата, което според съобщенията изрази неодобрението си към 4-годишната присъда, която почти беше намалена до само 1 година затвор, преди прокурорите да оттеглят споразумението. Последната проверка показа, че сега 65-годишната все още е в системата на Департамента по изпълнение на наказанията на Флорида. Абонирайте се сега за по-лесен достъп до най-новото от Law & Crime.